Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СК. Аз съм Стоян Иванов. Денят е сряда, 31 октомври 2018 година. На този ден някои по света празнуват празника на Всички свети, който наричат Хелоуин. Някои в България го празнуват. Абе, са живи и здрави. Нека се го празнуват като искат. Аз само да кажа, че това, разбира се, не е български празник. За децата може би е забавен. Привнесена е отвън и то с помощта на филми, на медии, до някъде и на така, чуждопоклонничество, подражателство. Честно казано, не виждам обаче голяма драма в това, че някой нали, се тръгне да го отбелязват. Стига! Ние, медиите, вие, гражданите, обществото, а е управлението на страната, интелигенцията на страната да напомнят винаги, че да, бе, има такъв празник, някои хора се заболяват с това, но истинския български празник е утре, 1 ноември. Денят на българските будители. Утре, за деня на българските будители, ще говорим. Поканил съм двама гости, много се надявам и двамата да успеят да дойдат. Но кои ще бъдат те, интересни гости. Кои ще бъдат те, ще ви изненадам. Ще ги видите утре. А днес гост в студиото е народният представител от Националния фронт за спасение на България, Коалиция Обединени патриоти, господин Петър Петров. Чест и почитание, господин Петров. Добър вечер, господин Иванов. Благодаря за поканата. И се надявам, че тези зрители, които ми се сърдят по срещите, че в предаването за Нови хоризонти не говорим за политика, сега ще бъдат удовлетворени. Защото... Вие в Нови хоризонти говорите специализирано по материя, свързана с фондове, земеделие и така нататък. В крайна сметка това е целта на предаването, да бъде полезно на хората, с които това се занимават. Сега с господин Петров ще говорим по всъщност една така актуална тема от днешния ден, по-кратичко, и по една основна тема. Основната ни тема е Европа в края на ерата Меркел. Ще кажете му откъде на къде, пък господин Петров, български народен представител, ще ми приказва тук за някаква си Германия и Меркел. Истината е, че господин Петров, освен че отлично знае немски език, ако сте забравили, той беше човекът, който превеждаше и съпровеждаше колегата Валентин Касабов, господин Касабов, при тъй наречената афера Кронбауер в Германия. Е там едни дед бяха решили да правят научно изследвания. Как митът Батак, било едва ли не там селска свада, някаква скарали са малко. Един-двама са мушнали с нож, но нямало, то било мит, нямало масово клане. За тази българ, където не искам да изпоменаваме, и за онзи германец, господин Петров съпроводеше Касабов. Много хубава работа свършихте. Тогава и двамата. И познавачи на германската политическа система, на обстановката в Германия, следи нещата и скъсота. За това го поканах да се поговорим за Европа в края на ерата Меркел. Но няма как да не започна с актуалните неща. И първото е, днес парламентът започна работа, или отпочна, както обичат някои да казват, да започна работа едва от третия опит. Едва на третия опит събра кворум, т.е. над половината депутати, 121, се регистрираха. Защото имаше и други, ама не се бяха вътре залата, ама не се бяха регистрирали. Както се разбра, тези, които не са регистрирали, са били от БСП. Това е традиционен номер вече от много време. Те нали, правят хаждение памук, т.е. не памук, а хаждение из народа там. Ходени, снисхождат до народа от висините си и затова не ходят на работа. Сега обаче започва да го прави и ДПС. И тъй като част от депутатите си има някой болен, някой в командировка и така нататък, управляващата коалиция, ГЕРБ и Обединени патриоти, не успяха да съберат до последния момент 121 депутата. Е, разгледа, събраха накрая. Ден имаше, но първата тема. ДПС пак ламти да разпределя порциите. По тази тема обаче, господин Петров, накратко. Защото за тъй наречения бойкот на ДПС и БСП, за ходовете, които се крият за това и всичко останало, надълго и на широко, след нашето предаване в 21 часа. Абе, колеги,
преместете го този часовник, който зрителите не виждат, с един час сменихме времето, върнахме се към астрономическото земно. Щях да кажа в 22. В 21 часа предаването Паралакс, то ще бъде на тази тема. И все пак, след този дълъг мой увод, какво става сега? Вие, май, ще ви става все по-трудно да правите заседания и това има някаква цел. Ами, господин Иванов, аз искам да припомня на зрителите, че в настоящото Народно събрание управляващото мнозинство има 122 гласа, 122 депутата. И е съвсем нормално, поне веднъж, два пъти в месеца, а пък ако искате всяка седмица, опозицията има право да проверява дали управляващото мнозинство може да осигури кворум, т.е. 121 депутата, един по-малко от броя на депутатите, което съставлява. Така че, драги зрители, няма нищо чудно в това. Възможно е и очаквайте в някои дни пък да се проваля, защото, съгласете се, ако има просто трима депутати, които са болни от грип, примерно с висока температура вкъщи, много ясно, че не може да има заседание. И ако тук за БСП, нали, то е ясно, партия, която показа, че голямата част от депутатите са просто мързеливци. Хора, които си обичат спа-центровете, обичат така мезенца, едно друго, то при корпорацията ДПС наистина това, което направиха днес, аз, господин Иванов, го свързвам с усиленото обсъждане по комисии. Днеска бяха две комисии, които се обсъжда новия бюджет. Ето ги, ДПС, тяхната генерална линия е взета в събота, да почнат да не гласуват, да почнат да излизат от зала и така нататък, е свързана с азиатската същност на тази партия. В Азия се действа точно така. Когато стане въпрос за пари, се започват, нали, ни пазарлъци и ни зад колисия така да решават. Колеги, проблем с надписите ли имаме или аз не ги виждам на контролния монитор тук пред мен? Защото не виждам нито темата, нито името на госта. А след малко смятам да обявя и въпроса към нашите зрители. Има ли проблем? Възможно е да изчакват. Добре. Колегите, но просто исках да кажа на зрителите, че партията ДПС е като една корпоративна структура, една структура свикнала начина им на работа, преди всичко е изнудване, поставяне на такива капани на хората, с които те правят бизнес. И опитват се по същия начин да го практикуват. Това е в Народното събрание. Няма нищо изненадващо в това. Трябва да кажа на нашите зрители, че управляващото мнозинство се застава зад програмата. Вярно е, че има търкания, вярно е, че има разногласия. Но ние продължаваме да стоим на твърдо зад нашия лозунг България над всичко. Добре, ама от друга страна ДПС твърда, че няма смисъл в момента от предсрочни избори, докато госпожа Нинова Корнелия много се натиска за предсрочни избори и поне на думи се натиска, защото някак си се вижда как, нали, яхнала на бял кон, влиза в кабинета на министър-председателя. А може би пък и това не виждаме. Вижда как господин Румен Радев прави служебно правителство, което слага пак от уния кадри. Цапа-цапа, правим едни бързи сделки на така и така. И, само, че така. ДПС обаче твърдяха, че в момента няма нужда от избори. Ви забележете, ГЕРБ може да управлява в състояние на младсинство. Това, преведено на нормален човешки език от устата на ДПС, какво означава? Как ще управлява състояние на младсинство? Ами, те това отдавна го искат, да има правителство на младсинството, което тематично да бъде подкрепено от ДПС. Това е желанието и на част. От колко години сте народен представител, господин Петров? Ами вече четвърта година. Направихте стаж колкото моя. Аз отличен опит, но и от опита си като журналист, наблюдение преди това и след това, искам да ви кажа, че почти няма случай, айде да не кажа 100%, ама 90% от случаите, когато ДПС подкрепи, колкото и да е добро решението, подкрепи някакво решение, то се иска порция за това. Порция.
Или няма да пипате наш човек, или тук ще настаним нещо да направим, или това. ДПС винаги, даже БСП не са такива. Ами, те са даже най-крадливите, които ще са от други партии, които и да бяха, не са такива. Това си азиатска партия. Не може да искаме от една партия, която копира азиатския модел на управление, той да не е свързан с рушвети, с подкупи. Те са либерали, подкупи, бе, господин? Либерали? Те са либерали, защото така им се иска на някои хора в Европа, набавяйки гласове, защото там, нали... Запомнете си местата, такива... после ще поговорим и за едни български консерватори. Тая причина са либерали. В големи кавички. Иначе, какво му е либералното? Една партия, която е изцяло изтъкана само от представители на, бих казал, не сенчестия бизнес, ами сивия бизнес. Добре, един въпрос. Има депутати, вас... които се разхождат на свобода. Ясно. Извинете, че ви прекъсвам. Ясно е какво казвате. Зрителите са го чували. Не, веднъж и от вас, и от много други хора, включително тук в това студио. Конкретен въпрос обаче. Според вас, е питан, ГЕРБ ще устои ли на натиска? Задавам го този въпрос, защото ГЕРБ определено от време на време им пускат аванти на ДПС. Определено някои техни бизнес кръгове не ги засягат. А ако си говорим за оная скандална сделка, дето са 3500 лева, почетният председател на ДПС, Ахмед Доган, си купи ТЕЦ Варна, която струва между 60 и 100 милиона. А преди да я купи, държавата даде ТЕЦ Варна да спечели търг за тъй наречените студени мощности, т.е. да не работи централата, но да получава пари, като стои уж в готовност. Да видим доколко е готова, не знам. Това са си и такива хубави жестове, нали? Танто за Кукуриго, т.е. ГЕРБ го има това изкушение сега. Що го правят? Дали директно и те са в играта? Дали за да им е мир на главата? Дали? Не знам. Но факт е, че злостната атака на ДПС срещу НФСБ, конкретно срещу Валери Симеонов, дойде даже не от онази злополучна реплика и нейното раздухване там за майките, децата и така нататък, ами след като Симеонов поиска президента, след като от НСО са му отказали да му отговорят, да отговори защо Аджеб Ахмед Доган толкова с години продължава да има огромна лична охрана, платена от държавата от НСО, а прокуратурата да вземе да разследва, като как пък така става тази сделка с ТЕЦ Варна, в която срещу 3500 лева акции по номинал, ти на практика ставаш собственик на нещо, което струва между 50 и 100 милиона. Тогава ДПС наистина озверяха. И вече... Аз смятам, че отчността на господин Ахмед Доган е причината да го е излагала в миналото и той с тази си алчност, проявена сега в този случай с ТЕЦ Варна, може би се слага кръста, така да се каже, защото няма как да не потърсят сметка по какъв начин господин Доган Ахмед се е снабдил с тези милиони. Добре, може да е кредит. С какво покритие? Кой е гарантирал кредита? Не ме разбрахте. Ахмед Доган милиони не е дал. Той купува акции по номинал. А акциите по номинал... Нали? Вие прекрасно знаете разликата между стойност на една фирма, активите й и акционерния капитал. Добре, дена... Той купува акциите по номинал, а те струват 3500 лева. Ама тази фирма... Наистина е взела и кредити и така нататък и прочие. И е купила предприятие, което струва, тя го е купила за 60. То може би струва и повече. Аз мисля, че... След сделката с държавата, вероятно, струва 100. Всъщност, той де-факто е купил за 3500. Врътката е ясна, обаче начина по който е придобита ТЕЦ Варна от Папазов там или от децата му, синовете му, има зад себе си лицето Ахмед Доган. Това е ясно на всички. Така че аз мисля, че той с тази си алчност, излизайки вече на светло, се поставя
кръста, аз така мисля. Рано или късно ще бъде разгледано това и той ще отиде там, надявам се, където и други негови колеги от корпорацията би трябвало да се отзоват един ден, да отидат в затвора и най-после България и тя да получи малко възмездие за тези кражби, за тези злоуми, които нанесоха на българското общество. Добре, приключваме по тази тема, обаче един въпрос, молба за бърз отговор. Гигантски скандал възникна около Държавната агенция за българите в чужбина. Председателят ти беше арестуван, главният секретар и арестувани са и още два на души. Председателят Петър Харалампев, който е гостувал тук неведнъж, който и вие също познавате, защото сте ходили при българите в чужбина, засичали сте се там по разни събития. Самата агенция не знам къде се намира, никога не съм ходил. Не, сте се засичали с него, но той в качеството на председател, да, вие в качеството на народен представител. Там имаше народни представители от други партии, разбира се, не само от Обединени патриоти. Говоря, че да, лично виждали сте го, нали? Познавате. Ами аз го познавам, даже бяхме заедно с него на един от възпоменателните така митинги, който организирахме в Скопие на паметната плоча на Мара Бунева. Тогава се запознах с него по-така. Но общо взето имам така повърхностни отношения. Да, чисто служебно, това е ясно. Знам, но мога да кажа следното. Не, въпросът ми е следния. Не е тайна, че той все пак беше предложен за този пост от Обединени патриоти, по-конкретно от ВМРО. И дори лично от вице-премиера Каракачанов, той не се го потвърди. Ма никой не го спорва. Само, че сега е арестуван, тече разследване. Ами... ще видим дали е виновен, но това, което се излиза като данни, е много лошо. Аз се питам защо това арестуване стана точно днес. Защо арестуваха 20 души и после останаха само двама. Затова се задавам въпроса. Смятам, че истината ще излезе на бял свят и ако е виновен, трябва да се понесе наказанието господин Харалампев. И това ми е мнението. Може би трябва да уточним за нашите зрители, че... Абе, неприятно ми е да го казвам за един път, но в нашия занаят се навъдиха държачки на микрофони, папагали и не знам какви си. Сега Харалампев, ако наистина ги е правил тези неща, за които се твърди, а днес специализираната прокуратура изнесе още доста обезпокояващи факти, ако ги е правил, си е за затвора от всякъде. Ама, колеги, уважаеми колеги, абе, научете се как работят институциите, не можете да правите цели предавания и големи публикации и не твърдите, че Държавната агенция издава паспорти на чужденци. Или на по-български, българско гражданство. Не е така. Смете, като правите нещо, прочетете ви, така са, така не учиха на времето. Това, което прави Държавната агенция за българите в чужбина е да издаде едно удостоверение за български произход. Има се там определена процедура, по която се издава. То е само първата част от цялата процедура по даване на българско гражданство. След това тези документи, заедно с удостоверението, отиват, има нарочна дирекция в Министерството на външните работи, където се проверява. Подават се на ДАНС, Държавната агенция за национална сигурност, която пък проверява списъка българския и този на Европол и на Интерпол, дали това име не фигурира като престъпник и така нататък, дали няма сведения от партньорски служби. След което комплектовано това цялото отива на бюрото на президента, всъщност на вице-президента, защото не само Радев и предишните президенти преди него, поне за три преди него съм сигурен, упълномощаваха, имат възможност по Конституция, с това своят вице-президент, той е скаца на бюрото на българския вице-президент Йотова. Това е схемата. Стига сте приказали глупости. Това е процедурата. Никой не издава паспорти и гражданство в Държавната агенция. Но ако са се възползвали, както се твърди в момента от разследването, те точно това са се възползвали. За умишлено забавяне на придвижването на документи на редица хора, опит за пробутване на други, които нямат право, но главно умишлено забавяне, за да ги накарат да се свържат с посредници, а посредниците да им поискат пари. Ако е имало нещо такова, то е ставало така. Ще видим. Аз
такива случаи никога не избързвам с заключенията и гръмките изводи. Той е виновен, той е невинен. Ще видим какво ще излезе, какво ще внесе прокуратурата като обвинение, какво ще стане ясно в съда. Но пак казвам, ако това се потвърди, даже не цялото, 10%, 20% само да се потвърди. И срам. Между другото, срам за всеки български патриот. Няма предвид Обединени патриоти като партия, за хората, които се чувстват, нали, родолюбци. Защото господин Харлампев беше председател на гражданско сдружение БГ Патриот, което е правило много хубави неща, което е спонсорирало включително, помагало е на деца, включително на българчето от чужбина. От собствен пари от неговата фирма е давал. Както и да е. Ще видим. Добре. Сега. Темата, по която ви поканих. Германия. Германия в края на ерата Меркел. Наши зрители вече знаят, след втория много неприятен изборен резултат, първият беше в Бавария, свободна държава Бавария, която е една част от федералните Федерална република Германия. Сега в друга федерална германска провинция, Хесен, партията на Меркел отново спечели най-много гласове, само че загуби почти една трета от господавателите си. Същото се случи, даже още по-зле, и с социал-демократите. А двете партии в момента са тъй наречената голяма коалиция, както и в миналото правителство. Християн-демократи и социал-демократи управляват най-мощната икономика в Европа, Германия, и са избрали за канцлер най-влиятелната до този момент политическа фигура, което е факт, Меркел. Какво става в Deutschland, Deutschland, über alles, господин Петров? Германия над всичко, всъщност, се получи като нещо заклеймено в продължение на 70 години. И смятам, че не може на един народ да му се налага в продължение на десетилетия да му е забранена фразата, че родината му е над всичко. Що се отнася до госпожа Меркел и края на нейния... А вие, може би, трябваше да кажете на нашите зрители, че тази фраза не е както се опитват да внушават фашистка, нито пък е национал-социалистическа. Това е от началото на или края на 18-ти или началото на 19-ти век беше текстът. А пък музиката даже от начало е била много прочут композитор, даже от начало е била химн на Австрийската империя и после Австро-Унгария. Да, е същото. Сега, аз искам да кажа на нашите зрители, че, драги зрители, краят на ерата Меркел се свързва с това, че през последните, аз поне следя данните, последните 6-7 години в Германия, през тази ера Меркел, брутният вътрешен продукт всяка година нараства средно с 60 до 80 милиарда евро. И това нещо ще продължи със същия темп, даже и с по-добър. Ерата Меркел е свързана по-скоро с промяна в подхода, който имаше до сега германското общество, да неглижира своите национални интереси, да се стига до там от всички тези около 800 милиарда евро, които са дадени на Гърция. Аз чух за една сума около 300-320 милиарда са дадени от германците на гърците да живеят добре, да чупят чини, нали, да танцуват сертаки и после да бъдат наричани фашисти, и то от официални лица да бъдат изобразявани по този начин, което не се приема добре от средния германски гражданин. Не се приема също така това, което прави Полша, на която зрителите, може би от други участия мои, са чували, че Полша
получава всяка година няколко десетки милиарда евро помощи от Европейския съюз. И поляците по същия начин да искат репарации за това, каквото е станало през Втората световна война. Не мисля, че това са нормални развития и те, до голяма степен, свързани с решението на госпожа Меркел да набави работна ръка за германската икономика и то ниско квалифицирана. Знаете, че германците са подреден народ, те не правят нищо случайно. Аз разговарях тогава с мои приятели в Германия, хора, които са доста интелигентни и знаят нещата, и те знаеха, че на германския пазар на ниско така квалифицираната работна ръка липсват около няколко десетки хиляди, няколко стотици хиляди работници. Тя ги нямаше. И по тази причина в началото включително беше отприщена вълната. Никой не очаквал, че поканвайки примерно 20, 30, 50, 100, 200 хиляди души, на Меркел ще се изсипят 1 милион и половина, 1 милион и 400 хиляди души, които всъщност поставиха началото на края на ерата Меркел. Госпожа Меркел, искам да кажа на нашите зрители, че тя е родена в Западна Германия, в Хамбург, но е отрасла в Източна Германия. Баща ѝ е пастор, свещеник. И другото нещо, което обаче тя е преминала през всичките тези младежки години на младежки организации, които знаем ние по-възрастните как действаха. И някои сега, дето се тапанчат, нали, като големи демократи и така нататък, са забравили как са били обработвани, как те са пеели песни, носили са факли и са прославили комунистическия ред. Това го е правила и госпожа Меркел. И за съжаление трябва да кажа, че наблюдавайки около нея, може би по-късно ще стане на въпрос, появяването на алтернатива за Германия, то беше също... Не, сега ще стане на въпрос, също, защото времето ми напредна, почнахме по-късно, така че също давайте. Също от начина и на работа. Начина и на работа беше свързан с това, което поне аз така мисля, че човек, както е заквасен като дете, като младеж, спазва тези правила. А правилата са да няма никой да стърчи освен в нивата, освен нея. Всичко останало да е равно и това тя го правеше много успешно през всичките си години и това ми се струва, че стигна се до там, че на практика изхвърли и накара да напуснат политиката хора, които бяха изключително много уважавани като политици в Германия, особено сред християн-демократите, като например ето тази личност. Картинка от Лаптопа, дали ще може? Това е Фридрих Мерц, за който се смяташе, че ще наследи канцлера Кол, но тогава Ангела Меркел, която беше нещо като персонален помощник на Кол дълго време, преди да му забие нож в гърба, успя да го изпревари и направи така, че Фридрих Мерц напусна политиката, само че сега се завръща. И той е с огромен авторитет сред християн-демократите. Не е единствената такава фигура. Благодаря, колеги. Продължете, господин Петров. Подкрепям ви думите. Аз съм се подготвил, както ми казахте. Варял съм тук неща. Така. Но искам да кажа... Господин също, Петров ми каза какво да варя. Да не спомисли, че аз много знам. Да. Добре, да. Давайте натам. Приемам така шегите на един опитен журналист като вас, господин Иванов. Но смятам, че госпожа Меркел, идвайки след Хелмут Кол начало на партията, тя направи твърде голямо отклонение от принципите на християн-демокрацията, от принципите върху които беше изградена и идеята за обединена Европа. Защото без обединена Европа нямаше да има тази мощна Германия, нямаше да има това нейно икономическо чудо да се реализира, защото се реализира в един голям пазар, който даде възможност на германската икономика и на германските така инженери най-вече да покажат и да се развият възможностите. Искам да кажа на нашите зрители, че партията на госпожа Меркел в днешния си вид се различава твърде от партията на Конрад Аденауер, който я възроди след Втората световна война и който заедно с Робер Шуман от Франция поставиха основите на обединена Европа.
Аз искам да припомня на нашите зрители какви са трите основни стълба, на които се гради Европа в последните 60 години и да видим дали един от тях го няма. Те бяха заложени така: Европа без войни. Франция и Германия, които в последните 500 години бяха в непрекъснати конфликти, в непрекъснати войни помежду си, вече около 75 години долу-горе не воюват и нямат никакво намерение да воюват. Европа на благоденствието, Европейската икономическа общност, Европейската общност, а сега Европейския съюз, са точно олицетворение на това. Един район, който в много отношения е пример за целия останал свят. Докато говорим за, айде тук може да спорим с вас, за китайска култура, за индийска култура, за японска култура, ние говорим за европейска цивилизация, драги зрители, изтъкана от различни култури, които образуват това многообразие и тази мощ, интелектуална, научна, инженерна, както казах. Във всяко отношение Европа е водеща света. Не са тия разбойници в... т.е. наследници на разбойници в Австралия, примерно, или пък в Съединените щати. Европа е тази, която е двигателя на света. Ето сега ще ви кажа обаче третия. Третия стълб, който според мен е и причината госпожа Меркел да се отиде. А Конрад Аденауер и Роберт Шуман поставиха Европа като Европа на отечествата. Това нещо постепенно в годините на Меркел беше заглушено, бяха даже стана срамно, даже вече не се говореше за Европа на отечествата, започна да се говори за някаква конфедерация, федерация и така нататък. Нещо изключително опасно в един континент, който от някои държави, като примерно България от 1300 години, съществуват под едно и също име. Не може да изтриеш така всичко това. И мисля, че приемането на някои неолиберални идеи от партията на госпожа Меркел, от Християн-демократическия съюз, е причина техните гласоподаватели да се обърнат наистина към либерални партии, да почнат да гласуват за либерални партии, защото те по-ярко и по-точно правиха това. Като говоря за алтернатива за Германия, трябва да ви кажа, че там ръководството на алтернатива за Германия, припояването на тази партия преди 6-7 години, беше от един от най-близките съветници на госпожа Меркел, сега е ръководител на партията, който след като приема така лице, започва да става така водач, да се каже, в един момент тя го отстрелва и той тогава казва: ей, сега ще ви покажа какво значи да се подигравате с някой ваш сътрудник, който ви е служил години наред, не само на вас, той е служил на тази партия. Да напомня само, че това не е първия случай. Аз не случайно казах Фридрих Мерц. Значи той оглавяваше парламентарната група на християн-демократите и през 2002 година именно Меркел го принуди да напусне този пост, след което той, нали, напусна и политиката, но имаме една поговорка за брашно на заем, дето се връща от тъпкано. Ще видим сега какво ще се случи. Вие не бяхте подготвили и някакви графики? Да, нека да покажат, ако може, от апаратната таблица едно, защото тя олицетворява сегашното състояние на германските политически сили и тяхното съотношение. Това са последните парламентарни избори. Последните парламентарни избори от 2017 година и са процентите, които са спечелили партиите. Християн-демократическия съюз има 34%. Социал-демократическата партия, ХСС, тя има 20,5%. Алтернатива за Германия има 12% и 6%. Свободните демократи имат 10,7%, левицата е 9,2%, зелените 8,9%. А ето в Християн-социалния съюз, той е част от тия 34%, те имат 6,2% общо примерено, тъй като Християн-социалния съюз е партия, само която е християнска. Да, там неволна грешка. На второ място е социал-демократична партия, СДП, не ХСС. Да, неволна грешка, да.
Там е станало. Зрителите също разбраха. Да, да, да. Партия, там е на техническа СДП, грешка допусна. Да, СДП. Ясно. Между другото... Само, че сега резултатите от двете провинции, господин Петров, показват още засилване на Алтернатива за Германия и на зелените, забележете. Точно така. И спад още на християн-демократи и социал-демократи. И това, което искам да кажа на нашите зрители е, че свободно-демократическата партия, която беше десетилетия един от верните съюзници на християн-демократическия съюз, също отказа да сътрудничи, отказа да направи коалиция с тях и с зелените, защото в един момент госпожа Меркел разпореди да се разправят с тая партия по места и тя изпадна от Бундестага, като просто привлякоха техните симпатизанти в редиците на и да гласуват за ХДС. Тук искам да изтъкна тази роля на зелените, които като нашите ДПС, които са етническа партия, се представят за либерали. По същия начин зелените започват да играят ролята на либералната партия в Германия и да се изживяват в тази посока. Така че, благодаря за таблицата. Драги зрители, видяхте един така парламент в Германия, който се състои от 7 партии. И приказките, че в българския парламент 6 партии били много и Славчо, този музиканта, неуспелия виолист, той внушава на хората, че това да има много партии е лошо нещо. Никак не е лошо, защото точно в борбата на противоположностите се получава новото качество, по-доброто качество. Още от сега мога да ви кажа, драги зрители, за мое голямо съжаление, че така наречената Алтернатива за Германия не е партията, която има особени симпатии към България. И аз можах да се убедя в това, когато гостувах в германския Бундестаг в състава на една делегация от Комисията по европейски въпроси. И чух доста нелицеприятни изкази от членове на тази партия за България. По-специално, когато аз им казвах, че в България втория най-говорен език след английския не е нито френския, нито руския, а е немския. Немския език е най-говоримия език в страната ни. И след английския, разбира се, при новите условия, когато решихме, че руския не е толкова важен, което е според мен не е правилно, но това е лично мое мнение. Те ми казаха, че имат особено отношение отрицателно към България, тъй като тя 45 години е била най-лоялният така партньор на Русия. Това вероятно ще и мине, както минава времето ни. Въпросът е в друго. Те са и против Европейския съюз и против еврото. Така, какви са тенденциите в Германия и как това обаче се отразява на европейската сцена въобще? Защото, както и да си кривим душата, една промяна на положението в Германия, колкото и остра критики да имаме срещу Меркел и да не я харесаме, аз не я харесам, а искрено заради глупостите, които направи. Факт е, че това разтръсва целия Европейски съюз. А за нас е важно. Ние сме вътре в съюза и сме една от най-уязвимите икономики, да не кажа най-уязвимата, но една от най. Аз определено смятам, че това, което свързваме с края на ерата Меркел, е края на това разпъване на консервативна партия, каквато е християн-демократическия съюз, да не говорим за християн-социалния съюз, които са отиват към консервативния, поемането на неолиберални идеи. За това, че всеки нелегален емигрант е добре дошъл, пресякал нелегално границите, той е добре дошъл, трябва да му се помогне, а не да отиде там, където трябва, в затвор или в лагер, където да бъде обратно върнат там, от където е дошъл.
защото е нарушил границите, нарушил законите на държавата. Другото, което направиха, обезличаването на германската нация, една велика нация, която е постигнала много. Това, че има черни петна в миналото си, не означава сега, че след като гърците са изболи очите на 15 000 българи, ние да се спомним и след 1000 години с лошо това, че гърците едва ли не са лоши, защото станало нещо преди 1000 години или пък преди 80 години, какво са правили те с кафевите дрехи. Така че това, което виждам като промяна, е по-скоро една нова Европа, една нова Европа, която се връща към своите корени. И това ще е промяната. Корените на Европа, Европа на отечествата. Защото не може, драги зрители, да има силно обединение от отделни части, като отделните части са слаби. Трябва да има силни отечества, хора, които силно обичат отечествата си, хората, които запазват своя облик на нация, защото видяхме какво стана с германския футболен отбор, в който играха 5-6 германци. Сега нямам нищо против тях, но... Пак френският футболен отбор, в който... Не, там е друго. Огромната част на натурализиране стана световен шампион. Там е господин друго. Петров. Там е друго. Много не напредна времето. Ние започнахме и по-късно. Просто имаше много новини днес. Но аз имам един въпрос към вас. Точно свързан с това Европа на отечествата, което, простете, но звучи много хубаво, но ако не се обясним точно какво имаме предвид, малко звучи като лозунг. И другото е свързано също така и с те наречения консерватизъм, който изведнъж, забележете, излезе на мода в цяла Европа, не само в Европа, и в Съединените щати и на други места. А възможно ли е в Европа и в България, разбира се, но и в Европа, да започне да се говори и този политически върхове, но и там хората, които определят общественото, не съзнателно, не използвам английските термини, и лидерите на общественото мнение, и медии, да започнат да говорят за създаване на своеобразна европейска идентичност. Тоест, бидейки аз българен, човек, който обича България, своя народ, своята родина, без да мрази останалите, да се чувстваме и част от европейската идентичност. Тоест, европейска идентичност и европейски патриотизъм. Това, с което вие започнахте, как Европа е дала на света толкова много неща и как продължава да бъде. Нали? Да, за това е говоря. И България също е дала, като точно част от Европа. И сега, понеже сме, нали, в ъгълчето, ние сме преживели доста тежки исторически събития, казваме, ао, ние сме... Не, ние също имаме немалко, кое сме дали. На точно на тази европейска цивилизация, която всъщност е толкова пък много е дала на световната цивилизация. Тоест, можем ли вместо левичаро-псевдолиберални мантри и злоба, озлобление, края на национализъм, шовинизъм, т.е. нали, хората започват да усещат, че ние сме различни, но все пак като цяло сме, нещо не обединява. Нещо голямо не обединява и това не различава от другите. С което не значи, че другите са лоши, нали? Примерно там в Китай са лоши или пък в Африка. Но ние имаме собствена идентичност българска, която е част от нещо по-голямо европейско. Можем ли за... Ще стигне ли някога до това? Господин Иванов, аз мисля, че това, което ме питате, е съвсем разбираемо за нас, българите, защото ние сме българите, сме македонци, сме българи, ние сме тракийци, сме българи, ние сме балканджии, сме българи, ние сме северняци и пак сме българи. Това в никакъв случай не означава, че ние никога не сме забравили, че сме европейци. Винаги в нашата кръв, в нашето поведение е и това, че ние живеем в християнска Европа. Нашата история, нашето битие, всекидневие е свързано много здраво с Европа. И как няма да се чувстваш като част от Европа, като 2 милиарда и половина лева, драги зрители, от брутния вътрешен продукт на България дава машиностроението, и то главно автомобилостроението. Ами,
хората с кого работят в тези заводи, произвеждащи? Предимно с европейски. Само с европейски, естествено. Значи, как така? 30 и колко стана? И 3 милиарда ли не е износа? 80 на 100 е за Европа. Значи, ние сме част, а економиката определя съзнанието. Така разсъждавам. Добре, хубаво, разбирам. Всъщност до много голяма степен дори съм съгласен, но не е толкова важно аз какво мисля вие. Аз обаче имах въпрос, на който не ми отговорихте. Да, бе, ние това в България го усещаме до голяма степен, само че това ще стане ли нещо като официална, как да кажа, политическа и обществена линия, нещо, което ще се говори активно в Европа. Вместо да ми говорят за джендъри, да ми говорят за това как трябва да приемам всякакви, които нахлуват тук през границите и така нататък, да ми говорят за изкуствени проблеми от рода на там... Айде, няма да споменавам зелени каузи, като, например, раздутата история с те наречените въглеродни емисии, ще ги заобиколя, но има много такива. За кривината на краставиците, нали, прословите, това е пример, който е малко фалшив, но има ги. Има ги там хиляди европейски глупави директиви на блъскане с колене. Няма ли някои политици и общество да почне да говори за това? Какво ни обединява? Как ни обединява? Какво искаме да правим? Аз мисля, че господин Иванов в последните 20-25 години наистина се разводни това, което до този момент беше обединена Европа. До навлизането на глобализма, на тези неолиберални течения. И някой каза, че сме виновни, ние в последни влязахме. Не, аз мисля, че ние сме здравата част в Европа. Ние, страните, които изживяхме катаклизми. Всяка една от нашите източно европейски държави изживя катаклизми и знае какво е това да си част от една цивилизация. Ние сме точно част от цивилизация. Мисля, че по-нататък... И знае какво се получава, когато комисари започнат да налагат някакви клишета и възгледи за такива промени. Затова и от нашите държави, идва този откат, така да се каже, на желанието да се направи Европа като някакво обединение, което да бъде ние с чувствени европейци, а не българи. Абе, не можем да не бъдем българи, ние сме си българи, но вече ние пътуваме толкова много хора работят от нас. Сега, другото е, което за в България още го няма, но което го има в Западна Европа и то е проблем. Може би, ако покажа другата таблица, ще го разберат за какво става дума. Покажете набързо таблицата, за да видят за какво става дума. Имайте предвид наистина, че времето не свърша. Много накратко, ако вършите. Само да видят нашите зрители от тези 10 милиона и 500 хиляди души от общо 82 милионното население на Германия. Откъде идват тези хора? Да видят, че най-голямата група всъщност са турците, но не са 3, не са 5, не са 6 милиона, а са това, което го дават официалните германски източници. Милиони половина. Толкова са. Но Полша, вижте Сирия тук в последните години, Италия, България, вижте къде е. България е много напред. 310 хиляди души имаме. И казвам пак, благодаря за таблицата, казвам, че при това отиване, връщане, при това хората, и не само в Германия, трябва обаче, нашите българи, ако не приемат ценности на тези хора, които са домакини, значи трябва да има едно уреждане на въпроса. Ние сме домакини, вие сте дошли тук, чужденци, съобразявайте се с нас. Не ние да съобразяваме с вас. Това, което искаме и ние, нашето НФСБ, искаме да се съобразяват с нас, нашите братя цигани тук, братовчеди, така ги поличат на мене, по цвят на кожата, съобразявайте се с мнозинството и с неговите традиции. Ей, това трябва да стане и в Европа. И тогава ми се струва, че при новата така настройка на Европа, вече Европа, на отечествата, тези, които са дошли там и са гости в тази държава, и които са родени там, нали, пък баща му или майка му все още се знаят, нали, коря на истинския селата се знаят, а пък те казват, че са германци за себе си, а не са германци, те трябва да уважават това. Е, това е големия проблем. Ако отидете в Берлин, ще го видите проблема, в Кройсберг, ще го видите в другия район, който е там в центъра на Берлин, където имаме едни големи квартали с по 40, по 50, 70 хиляди души, които са абсолютно затворени общности, само мусулмани. Вие забелязахте ли, че подобни опити се правят и в България? Имаше даже по телевизора тук скоро. Даваха от една махала, разгневени от това, че полицията влязла да арестува някакви, които са съпротивлявани на полицията, извършили са престъпление.
имаше възмутени. Те как така ще влизат в нашата махала? Българската полиция. Ето, ето. А ако влязат в дружба, какво ще се случи? Абе, уважаеми брате роми или цигани, или както искате, нали, както смятате, че е по-добре да ви наричаме. В дружба, в Слатина и така нататък, полицията влиза всеки божий ден. И ако някой е извършил престъпление, българин, арменец, евреин, нали, мусулманин, който, нали, се смята за турчин, да кажем, и така нататък, не скача цялата общност да го защитава с сопи и с камъни, напада полицията. Това е за сведение, ваше сведение. А пък за сведение на държавните органи... Ами, това, се... трябва, това трябва да се пресече, докато е зародиш, защото ще стане като фуре. Държекът не смее да влезе вътре полицията. И те имат шариатска полиция. Така е. И последната новина от днес, четохте ли? Брюш, един от най-красивите градове в Европа. Ходил съм там, да. И аз, страхотно място. Нещо, което носи в себе си и ренесанса, и просвещението, духа и така нататък. Коледният пазар вече ще да го наричат зимен. Да не се обиждали мюсюлманите. Ами да, нека. Но все пак... Ако... Що бе, аз защо не... Аз не се обиждам. Мои приятели, познати, еме, празнуват си байрена, честите, черпят се ме хората, аз на Коледа ги черпя. Какво? Що не се обиждаме ние, българите? Що? Аз мисля, че постепенно тези неща ще се додат на място. Това да успокоя нашите зрители. Европа, като една цивилизация, за разлика от другите, които са култури, Европа е цивилизация, тя винаги е успяла и пак ще намери себе си. И аз мисля, че това, което ще бъде Европа, новата Европа, тя ще бъде една обединена Европа на отечествата. Това е много важно. И мисля, че това ще обозначи края на ерата Меркел, а не нещо друго. Просто ще се върнат опро отново и едни здрави отечества ще се съставляват тази цивилизация, която винаги е била, ние сме били винаги част от Европа, никога не сме напускали Европа, така че няма страшно. Тя ще продължи да просперира, тя ще продължи да бъде двигателна на света и нещата, които стават в Германия сега, те лека по лека ще станат и във Франция, ще станат и те станаха вече и в Австрия. Патриотичните сили, консервативните, истински консерви, не като Бареков, там и разни други около него смешници, нали, това не са никакви консерватори. Значи, тези хора именно ще възвърнат отново вида на Европа, здравия вид на Европа, който тя е обречена просто на успех. Както се казва в такива случаи, успех. От вашите уста, господин Петров, в Божиите уши, чул ви Господ. Това ще обедини българската нация, накрая да кажа на зрителите, защо говорят толкова много? Защото обединена Европа означава обединена България. Дано. Дано. Това е. Дано наистина се случи това. Благодаря ви, уважаеми зрители, че ни гледахте. Благодаря и на моя гост Петър Петров, народен представител от Националния фронт за спасение на България, коалиция Обединени патриоти. По основното говорихме и за друго, разбира се, за това как ДПС пак лъмти да разпределя порциите, но основната ни тема беше Европа в края на ерата Меркел. А вие останете с програмата на СКАТ, защото следва предаването Паралакс и там наистина с подробности ще бъде обсъждано какво се крие за тънките смечици и играта с кворума от страна на ДПС и БСП в парламента.